пълна къща. С баща ми сглобяваме Икея. Татко, как е, бе? Добре. Ще стане, бе? То стана. Чисто нов шкаф имаш. Измъчваш ме без чука. Да. Забиваме пирони с трещотка. Да видите как става. Ето. Оп, готово. Средно обречение. Мъж ли? Сглобяваме... шкаф от Икея. И сега сглобяваме чекмеджета. Сега ще покажем как да сглобяваме чекмеджета от Икея. Асистент. Икея for the miss. Асистент, подай. Тя са страници. Трябва че такова предница на чекмедже. Ма от е тази страна за светлината от тук да идва. Едно малко чекмедже. Ето, едно малко е сглобено вече. Сега второто малко. Има едни такива. Не знам как се казва, които държат страните. Дълъг влог ще бъде. Дълъг клип. И... изисква се... голямо познание да сглобиш един шкаф на Икея. И точно на последната част ставаш най-добър. И си готов за следващото. И тръгваш да разглобяваш. И да, защото си объркал нещо. Защото си объркал нещо. Като си повярваш много. Много пот. Изхъбяваш, покажи. Асистент, матка. Ама снима ли? Не искаш да говориш? Не. Гласа зад кадър. Гласа зад кадър. Така, сега има едни страници и такива. И трябва да им намериш точно тук. А, тя са. Има едни такива пластмасови историки, които пречат чекмеджето да не се удря уш. И да е някакъв стейсър такъв. И тия дупки. През тях влизат и тия металните. За да могат да се затегнат. Така ли е? Така е. Сам питам и се отговоря. Имам една такива, една от двете сделата, тъй като ми взе, че е много студено. Тишина там, нямате уважение за влога. Леко. Леко бързо. Така, и ето тия дупки, където се виждат тия металните. Влизат едни такива пластмасови пенищчета. Книжки за колара, талони. Ако трябва да ги вадам едно. Аз сега, аз ще си да се завърт. Дай ги сложил в някакъв живот и това ги притягат. Напускай се другото. Хайде, чао, майстори. Чао. Всичко. Чао, чао, приятел, път и бабо да кажа. Какво? Дръж си за малко влога. Пауза ли на влога? Не. Чао. Влога продължава. Аз ще видя кога ще ми стигна. Продължавам си тия пластмаски, които държат страните да не излязат. Здрасти, малко сега ме е страх. Тогава ще го водя. Ето и. После. Дъно. Едно малко дъно. Къде е дъното? Там трябва да е някъде. Или го няма дъното. Ето го дъното. Трябва да се внимава цвят на дърво и сиво. Това сивото трябва да се вижда отвътре. Тоест... ето така. После какво беше? После пак някакво дъно. След това има едни пластмасови такива тапи. Не такива. Които влизат някъде. Понеже нямаме папа. Понеже нямаме чук, ползваме една трещотка. Да натягаме. И, какво беше сега? Релст. Релст. И тия релсички. Които се навиват някакси. Е, така ли беше? Да. Има 100 вида болтове. Ето ги. И трябва да отгатнеш кой болт за къде е. Или да му търсиш картинка и каталожен номер. Е, така са описани, знаеш, с каталожен номер. И в началото на това, на книжката с инструкции, има картинка и каталожен номер на всеки болт. И колко бройки има. Е. Обръщаме. И последното.
тримите и тия плоските. И това е. Чекмечето е готово. Татко, служи го. Това е. Икеа, баща и син. Майстори.